господин председател, уважаеми господин Радев, уважаеми гости и колеги. Ние от групата на Възраждане няма да подкрепим това предложение по няколко причини. Част от тях се покриват с изказванията на колегите, но първата причина е качеството на самата услуга. През изминалата година ние не само, че не виждаме подобряване на услугата, напротив, получихме редица сигнали, най-вече от малките населени места в общината, където не се спазва периодичността на извозване на битови отпадъци. По същия начин стоят нещата и във Вилна зона. Точно преди година имахме дебати по тази тема. Там по никакъв начин качеството не се е подобрило. Втората причина, поради което няма да подкрепим това предложение, е това, че преди 10 месеца, през месец февруари, от Възраждане внесохме предложение за изграждане на общинско депо в землището на град Сливен, с което смятахме, че могат да бъдат намалени разходваните средства по сепариране и депониране. Това наше предложение премина през Комисия по опазване на околната среда, като беше прието единодушно, но въпреки това цели 10 месеца се изгуби с дебрите на общинската администрация. Едва преди седмица получихме отговор и то, разбира се, негативен. Друга причина, както вече споменаха и други колеги, това е, че не се правят абсолютно никакви стъпки в посока общинско предприятие. Общината в лицето на господин Радев наистина беше дала обещание, че ще бъдат предприети някакви стъпки, поне от гледна точка на това да бъдат и направени някакви изчисления, да видим колко аджеба ще струва, ако едно общинско предприятие оперира на територията на общината. И не на последно място, следващата причина, поради което няма да приемем предложението, е една тема, за която почти никой не споменава. На всички тук ви е пределно ясно, че на територията на нашата община, в определени квартали на града, в определени махали в селата на общината, има стотици жилища, незаконни постройки, незаконни жилища, в които живеят хиляди жители, които създават тонове, хиляди тонове, може би, отпадък. Кога ще се предприемат действия в тая посока, за да може да се събират такси смет от тия жилища? Благодаря.